Убийството на швейцарския бизнесмен Удо Ланге, водеща тема и днес. Полицията и прокуратурата дадоха официална информация по случая, като обясниха, че до момента има няколко разпитани. Бизнесменът беше открит в гаража на къщата му в вилно селище Делта Хил до Перник. А полицията твърди, че са правени опити следи от престъплението да бъдат заличени с преместване на тялото и със смяна на дрехите. Има ли вече водеща версия по разследването и защо първо беше обявено, че има задържан, а след това беше отречено? И днес по темата работи нашият репортер Ивелина Драгнева. Ивелина, обясни ни последното развитие на разследването. Добър ден! Остават много неизвестните около убийството на швейцарския бизнесмен в комплекса Делта Хил край Перник. Това, което ни обясниха директорът на полицията тук в Перник и от прокуратурата, е, че на този етап няма задържан. По наша информация обаче има задържано лице от полицията във връзка с провеждане на процесуално-следствените действия. На този етап са разпитани няколко души от разследващите органи. Не е ясно на този етап и как точно е настъпила смъртта на бизнесмена, дали е чрез огнестрелно оръжие или чрез друг предмет. Знаете, имаше рана, която започва от шията на мъжа и стига чак до белия му дроб, и така назначени са няколко експертизи, които да установят точната причина за смъртта. Ето и още от думите на директора на полицията в Перник и на говорителят на прокуратурата в града. Към настоящия момент няма задържано лице, тъй като доказателствата, събрани до момента по досъдебното производство, не се установява по категоричен начин съпричастие на което и да било конкретно лице, поради което и няма повдигнати обвинения и няма задържани лица по това досъдебно производство. Качеството на свидетели са разпитани около 5-6 лица по досъдебното производство. Същевременно от органите на полицията се провеждат оперативните дейности по установяване както на извършителя на деянието, така и на всички лица, които биха могли да свидетелстват и с показанията си да допринесат за изясняване на обстоятелствата по делото. Констатирано е нараняване в белия дроб при огледа на трупа, проведен на 12-ти. Възложени са експертизи, от заключенията на които очакваме да установим как е причинено нараняването и дали това именно нараняване е причина, станало причина за настъпване на смъртта. Към настоящия момент се работи с лица и се провеждат процесуално-следствени действия. Не искате от мен да кажа нещо, което не кореспондира с реалната, обективната истина. Ако има задържан, то ще се разбере. Каквото и да кажа в момента, това може да опорочи разследването. Разберете ме. Много са важни експертизите. Много са важни следващите часове. И така от прокуратурата тук в Перник заявиха, че тялото на швейцарския бизнесмен поне няма доказателства на този етап да е било премествано, нито дрехите му да са били сменяни. Нямало доказателства и за това група или кръг от хора да са извършили престъплението. Знаете, във вчерашния ден вътрешния министър Иван Демерджиев заяви тези твърдения в ефира на Нова телевизия. И така при всяка следваща информация ще ви информираме. Да, все още има много неизвестни. Продължаваме да работим по тази тема. Ивелина Драгнева информира. Благодаря.